Здравейте на всички! Аз съм Илиан от Home Finishing и днес ще ви представя парната ютия Hermes от G3 Ferrari. С мощност от 2500 W и 51 микроотвора, плочата гарантира равномерно разпределение на парата, като предоставя отлични резултати при гладене. Ютията разполага с лесно плъзгаща се керамична плоча, която улеснява гладенето на различни видове тъкани. С капацитет от 340 мл, тя позволява по-рядко доливане на вода, което я прави удобна при голям обем работа. В допълнение към основните функции, Hermes е оборудвана с антикалк филтър за по-голяма издръжливост и антикапкова функция, която предотвратява изтичането на вода от плочата. Естетичният и модерен дизайн, съчетан с техническите детайли, правят тази ютия високо ефективна и готова за употреба по всяко време. Не пропускайте възможността да внесете повече комфорт и ефективност във вашия дом с парната ютия Hermes от G3 Ferrari. Посетете Home Finishing и направете своята поръчка още днес.